Ако се чудите защо няма видео, това е причината. сменяме тази част за втори път в рамките на една седмица. Майката си е ой. Здравейте и добре дошли на всички, и искам да ви приветствам в новото видео, ако мога така да го нарека. Защо новото? Защото може би не съм качвал 2 месеца видео. А причината ми беше, че колата се счупи. Точно така. Колата се счупи. И как по-точно? И какви са и били проблемите? Ами, първо да започнем от там, че колата е на 30 години. Има доста проблеми. Но, какво стана? Колата дигаше много градуси. Прегряваше буквално. И си казах, добре, докато не ги отстраня тези неща, няма да снимам. Толкова е просто. И като един всеки джигит, ако мога така да го нарека, си казах, окей, ще сменим радиатор, водна помпа и термостат. Обаче, отидох при майстора, сменихме първо радиатора, да проверим. Карах известно време така. Разбира се, колата не се оправи. И окей, тръгнахме да сменяме термостат и водна помпа. Първо, нали се сещате, че тези неща не са безплатни и трябва да се купат. Когато взехме нещата, сменихме ги с майстора. Карах няма 2-3 дена, нещо от този сорт, и колата отново почна да дига градуси. И си викам, не, тук няма да го бъде тъй. Значи е някакъв друг проблема. Обадих се на едно друго приятелче. Той ми каза, че има възможност да е гарнитура на главата. Обаче вика, виж и маслото, дали е по-блудкаво такова като боза. Обаче аз си проверих маслото ми е перфектно, нямаше никакви забележки. И си казах, окей, значи не е това. Закарах я при майстора. Давай, мой човек, давай, по-бързо, мърдайте, по-бързо. Моля, пак заповядай. Не го къде ще пропуснеш. И остана. Отидох пак при майстора и му казах. И му звъня, викам, човек, добре, викам, какво трябва да направя, викам, за да спреш, викам, то е само негативно, викам, аз не ме интересува, викам, ти само негативни неща пише. Човек, колата пак прегрява, не става, нищо не е като хората. Той ми вика, добре, отидохме в канала, почнахме да гледаме така отдолу, да се оглеждаме и, о чудо, видяхме проблема. Проблема не е бил това. Имала е някаква глупост, казвало се клапан на парното, и той ми вика, от тук ти тече антифриз, оттам губиш, от така и така. Викам, окей, сменяме го. Обаче майстора какво ми вика? Да знаеш, тази част чисто нова е много скъпа. Вика, има ще ви излъжа, най-ефтиното мисля, че беше 270 или 210, не знам най-ефтиното колко беше. Вика, има части за по 500 лева. И аз си викам на къла, добре бе, какви са тези части за по 500 лева бе? Викам, много не ми се вярва да са тия пари. Обаче, викам, майстора няма да ме излъжи. Доверявам му се. И обадих се на един друг приятел, който по-така също е в час с BMW-тата. И му казах, викам, така и така, има ли някаква друга опция? И той ми вика, да, има опция. Опцията ти е да си намериш здрава част, втора употреба. И аз викам, окей. И намирам си аз част от втора употреба от един пичага. Между другото, това момче купих си CD, ако не сте забелязали, ето го. Оправихме си клемореда, сложих си пластмаса отдолу под волана, ево на пича. Този пичага ми продаде и клапана за парното. Наистина на много добра цена. И гледах клипчета как да си смениш този клапан, защото не ми се даваха още пари за труд и така нататък. И викам, аз ще си го смена. Да не ви казвам колко се измъчих с тази кирлива смяна на тази глупава част.
обаче в крайна сметка го смених. С малко труд, с подръчни материали станаха нещата. И какво стана? Смених си частта, долях си антифриз, всичко точно, нали, както е по план. Карах точно 2 пъти и от чудо колата отново прегря. И си викам, баси, това не е истина. Отворих капака, поне знаех откъде е проблема. Проблема се оказа, че е точно от тази част, която аз бях сменил. Но не, че съм я сложил калпаво, а че частта беше пред счупване. И се оказа, че трябва да взимам още една такава част, втора употреба. Пуснах във форума запитване дали някой продава такава част в София. Още един пичага веднага ми писа до 2 минути. Имам тази част, така и така, ела я вземи. И аз отидох да я взема. И ще ви покажа някакви кадри от монтирането на тази част, ако имам в телефона. Мисля, че съм направил, но колко се вижда, колко не се вижда, вие ще прецените. И ето е колата днес с сменена част. И да се надяваме всичко да е точно вече, защото направо ми писна да сменям какви ли не глупости вече. Днеска, между другото, съм ви приготвил, тъй като има ивент, има мероприятие вечерта, но вие ще го видите по-късно във видеото. Смятам да отида, смятам да направя някакви интересни кадри и смятам, че също на вас ще ви е доста интересно. И друго, което искам да ви споделя, обмислям да направя колаборация с някой друг пичага, който се занимава с YouTube видеа, кара BMW-та, кара 36-ци. Ако имате предложения за някой такъв човек, му пишете долу в коментарите, с радост ще ги прочита и ще му пиша на момчето да направим такава колаборация. Чакай да видим моториста. Ето, минава си пича, окей. Даже между другото, въпреки че съм излязъл сега и въпреки че съм сменил частта, съм си взел една туба от 10 литра голяма, пълна догоре с вода и с течност, за да може, ако нещо стане, да долея, не дай си Боже. И така, дали сега видях някакви момчета, се изкефиха. Вече съм и ютубър, айде те ме гледат, ти да видиш. Red Beamer, бой! Red Beamer, бой! Евала! По-малко, по-малко! Ще ви кача, как? Разбира се. Точно така, да. Харесва ли ви? Ево. Много готино така, като има малки момчета да се кефат. Направо ми пълнат сърцето. Аре, бе, какво стана с този светофар, бе? One eternity later. Айде! Така, това е идеята. Помислям да направя видео с някой друг колега ютубър, но искам да видя вашите предложения в коментарите какви са. Колко време бях карал колата. Честно да ви кажа, направо съм като малко детенце се чувствам. Къде ти е, пичове?
Също така обмислям да направя нещо като стикери, не да ги продавам съответно. Искам, когато видя някой така, който е гледал канала, който се кефи на клипчета, мога да му дам някой стикер, защото това е нещо готино и не би ми струвало кой знае колко много на мен. А пък наистина хората се кефят явно, което на мен ми доставя още по-голямо удоволствие да виждам, че това, което снимам и това, което правя, достава така удоволствие, било то на деца, било то на по-големи хора и така нататък. Какво друго по колата направих, освен CD-то, който между другото има една забележка тук. Намерил съм копченце по VIN номер от Darokar, 40 лева, струва само е това малкото пластмасово нещо. Още сме на стабилни градуси, всичко е топ. Така. Намерих един чифт стари стопове на колата в моя роден град. Ако искате, можем да направим, само че за хора с 36-ци, разбира се, мога да направя нещо като giveaway, да ги подаря, защото наистина аз имам. Тези ми изглеждаха здрави, с здрави държачи и ако някой от вас се нуждае и има 36-ца купе да потвърда, да отбележа, че само за купе става на въпрос, да напише участвам за giveaway, който, ако трябва да съм честен, не знам кога ще се проведе. Малко и вие да послушате хубава музика за ушите. Между другото, трябва да отида и на реглаж, тъй като нещо предницата ми е, волана ми е крив, де. Не знам дали забелязвате, ама реално в момента вижте в какво положение ми е волана, а колата се движи направо. Добре, тук съм аз. Окей, тук сме надясно. Това съм тук, бе. Днес съм в много хубаво настроение. Дано не урочасам нещата. Мисля да се, чрез магията на монтажа, да се озовем директно на вечерния ивент. Това ще стане след 3, 2, 1. You know that? Yes. I'm finding it harder and harder